И здравейте, тук днес ще играем CS на 6. Тук с мен е Кил. Кажи здрасти. И да сте бе. Здравейте. И днес ще играем CS. Както виждате. Сървър ще го има в описанието. А кажи какво да къде влада да направя такова. Нали така? Що ако някой? Аз съм Б, къде си? Аз съм Б. Да. Ама аз имам спок. След това ще го убия. Аз няма да ти пратя покана. Аз съм точно на Б съм аз. Аз съм на бето, минах през дупката. Къде си? А, не. Аз съм до бомбата. Чакай, сега ще пазя. Къде си? Къде Аз си? съм до бомбата. Къде си? Имам В. Йотка. В. Ето да. О, да. Както виждате, ботчета са тука. Ко? Ко? О, видя ли? Да, бе. Просто я движа и ми бия хета. Друг Не път. рискувам повече с АВП-та, не рискувам. Той аз почвам с АВП-та. XM-ката. Те тук се отварят, ама ще Не, е аз ще двойчето. сигурно ще играя. Това пак на бой, ако искаш. Окей, аз съм там. Аз съм единствения снимка, май. Обърни се. Не забравя с първата май. Кой е слебене си, отлич. Ах! Бай Георги! Той ли те убия? Да, бе. Сега ще гледам. Моля ви се, абонирайте се, ще има много хубави клипове, ще има на Сан Андреас, мултиплеер, много клипа. Откъде ме уби този човек? И аз не взях. Баси. Ма тук там хакерчета Ще има IP-то ми в описанието на сервера. На CS. Скайпа ще има. Нали така? Това е бомбата. Не знам, аз сега ще кажа. Бомбата... Съм повече. То повече нищо от бомбата. Ще ли после? Мъртви сме, бич. Аз тръгвам и аз след ти. То се го било. Как се кажеш мотейх, обичам. Може да чуете през макарцика. Друг път няма да може да чуете, защото след малко ще има по-як клип. Сега при нас е... Имам 10 патрона, Сега тук е 9:16 и 45 секунди. Бомбата бомбата. Ярд! Аз съм до ярда, чакай. Мене ме убиха. Я да гледам. Браво. Седа. Седа ли? И това е той. Аз съм към кил. Това е с една секунда. 27, 28, 29. До колко минутки да правя клипа? Какво? Колко минутки да правим клипа? Не знам. Мале. Ето с как тази само, нали? Той. Нали кон? Аз сега пуснах хака, тук ще заминат всичките. Имаш аз така да кон? Той аз пусна спида. Имаш ли бе? Имам спид, да. Ще ми го пратиш ли? Той е Cheech Angel. Какво означава ти? На всичко му е тръгва спид. На всяка една игра. Майнкрафт, Мута Амос спид. Бачи да си сработи. Може да ми го пратиш? Най-време че го пращам, защото го пращах на един, но бъгнах компютъра. Добра ли? Да, ма на мен ми преинсталират, моля, прати ми го.
И не знам кое е точно инсталацията му. Ние ги убихме Ария, живейте, въобще ние. Убийте е 60. Давай, да. Давай, нашите всичките... Бе, ооо! Нищо, че от него разбира. Ивана И Бро. арт. На бото или арт? Аз работя. Ти си ли са на бот? Не ги тръгваш, ще пазим бот. Да, аз няма брат. Ти си тяхната база, нали? Бай Георги! Ще ядеш чурката. Да ми убиха някакъв друг мап. Гледай го, бе! Ще му сина, ще топана. Не му е град, сега ще Аз ще пусна. вляза с такова, обаче ще му бамнат за спит. Сега ще им щупя главата. И сега гледай какво ги правя. Но неща пред клипа. То твоя, а можеш ли го пращаш? Да, имам монетизацията. Той е на Доби хака. Ще ми помниш ли? А? Ще ми помниш ли за него? Моля? Ако може да ми помниш да го пратиш. Добре, ама ти ще пратиш ли това? Ти чинджала ще го покая, сам ти трябва да намериш инсталацията. Аз мога да си лесен. Аз го знам. А? Аз мога да го знам кафе. Твоя или моя? Моя. Окей. Сега клипа още действа ли? Да, аз мисля да приключваме. Ти? Приключай, после ще продължим да помага. И това беше от нас. Аз бях Фирар. Тук беше с мен Кил, нали те? И до най-среща. Чао.